Добър ден, започвам GeoGuessr. Дано пожелайте ми успех. Играя някакви дуели, дето не знам как точно става. Сега ще видим. Чакаме за опонент. Пак чакаме за опонент. Коста. Продължаваме да чакаме за опонент. Да, има брат. Нищо няма опоненти за мен. Аха, намери се един. Някаква холандка. Нидерландка. Кокс Бей, Аукланд Сити. О, Нова Зеландия. Хоп, хоп, айде да видим, приятел. О, честито на холандката. 4927 точки от първия път, госпожици. Няма да гледам така, той малко ми прилича на... Нищо не прилича. Паркование, Полша. Аз ще заключа на Полша, песто имам преднина. Ай, тук. Тя ме удря. Айде нищо. Паук. Паук, Гърция. Жива е. Жива е шматката. Така, канцер, Виктор. Канцер. Тиеруей. О, честито. Keep it. Виктория Стрит. Не знам си какъв стрит. О, не, фак. Аз пак съм по-близо. Този е много облечен. Шматката. Някакъв наркоман. Как да разбера от него къде се намирам? О! Перу. Оп. Ларе, госпожице. Чао, айде ще пробвам още едно. Това късно ми беше някакъв опонент. Сега ще пробвам още една игра. Хоп. Пак търсим опонент. Защо си го направих аз той? Ай. Малайзия, то се
Не са IT гени това. Господин. Зона. О. Каква е тази зона, брат? Бъде да знам къде съм. Ай, много зле, направо шатна от първия път. 1950 точки. Нищо трябва да се стига. Както трябва да си караме. Къде отидах, бе? Къде си тук, бе? Еквадор, Аржентина. Тук ще ям малайзийски бой. Как са местите и чудове? Къде се намираме? То сега ще ме заключи и ще ме смачка. Декатлона съм, да знаете. Тук при Балтийските ще дадем. Сърбия. Аз го ударих. Нека да заключва, иначе много сигурен. Център, то завива. Дядката завива, стои колело. Колелото. Чикапек. Тук какво пише? Център. Центъра, бе? Какво пише на той център? Той е някой от бившите руски... Нещо в Източна Европа. Сай... Лекарна соца. Сай... Защото и са и Сърбия, бе. Медицински примочки. Сърбия, няма да е Сърбия. Какво ще е? Словения. Удари ма. Този ще ма смачка. Малайзийския. Кипек. Честито. Италия. Айде, моето момче. Като си глупав да затваряш, айде, даже ще играе още една специално бонус заради вас. Вече много вълнува, ама... Намерихме същия шматка пак. Ми се пада. Горкия.